Сина и Святаго Духа. 25 години съм в Ловчанска епархия и почти винаги на Тодоров ден сме тук. Традиция. Тази древна света обител. Благодарим за гостоприемството и за това, че ни канат и не са ни забравили. Искам да кажа, ние всяка година си спомняме за живота и подвига на великомъченик Тодор Тирон, но пак накратко той е пострадал 306 година, бил е Тирон. Това означава, че е войник млад. Млад се превежда, Теодор Тирон. И когато е дошло нареждане особено войниците, християните да бъдат принуждавани да се отричат, тогава и Свети Теодор е бил привикан при началника на военното поделение. Естествено, той се е опитал в началото с обещания, с ласкави думи да купи светеца. Не е успял, Свети Теодор е бил категоричен. Тогава той го е заплашил със страшни мъчения и му дал няколко дена да си помисли. След тези дни Свети Теодор отново е бил доведен при палачите и тогава той е бил подложен на много тежки мъчения. Ставали са чудеса. Когато е бил затворен в темницата, му е се явил Господ Исус Христос и го укрепил в неговия подвиг. И Свети Теодор Тирон накрая е бил осъден да бъде изгорен. Бил е хвърлен в огъня, предал е Богу своята свята душа, но тялото му е останало неповредено от огъня. Тоест Господ, ако искал, могъл и самия Свети Теодор да съхрани жив, но с този подвиг той е спечелил голям венец на небето и свидетелство за това, че минали са 18 века, но Свети Теодор е жив, никой не го е забравил. Има хора, си отиват и след 20 години никой не ги помни. Докато това са 18 века и не само тук, той се помни по целия свят. Сега, ако идете по църквите навсекъде, неговата памет се почита в днешния ден. А това той е доказал, че за своя подвиг Господ бе прославил на небето. Едно чудо е станало първата събота на Великия пост, когато император Юлиан отстъпник искал да се подиграе с християните, които първата седмица много строго постят, след което приемат светите Христови тайни. Той е наредил тайно на пазара храните да бъдат поръсени с идоложертвена кръв. Това е кръв, която се е принасяла на идолите, на бесовете. След което са щели да им кажат на християните, естествено за тях би било това голяма скръб. Тогава Свети Теодор Тирон се явил на цариградския архиепископ Евдоксий. Той му е казал това нещо, а той го е попитал какво да ядат, които нямат вкъщи храна. Той е казал, нека сварат жито с мед, коливо. И така християните не са се подали и били са посрамени мъчителите и отново било наредено да се сменят храните, защото така ще да останат непродадени. Искам да ви кажа нещо. Ние сме с Велик пост. Един пример, доколко постът е полезен. Това е било 6 век преди Христос. Вавилонският цар Навуходоносор е нападнал Палестина, унищожил е Иерусалим, взел е много пленници и е наредил от тия пленници много красиви млади момчета да бъдат подготвени да прислужват в неговото дворец, като те са им получавали храна от самата царска трапеза, за тях се грижили, но имало е свети пророк Даниил и Анания, Азарий и Мисаил, момци, които не са искали да ядат тази храна, защото части от тази храна са били забранени от Моисеевия закон и те са предложени на надзиратела да им дава само да ядат зеленина, да им дадат растителна храна. Той е казал, добре, ако се окаже, че вие после сте по-слаби,
другите мен ще ми свалят главата. Тогава те се казали, дайте 10 дни да опитаме. 10 дни са ядели те растителна храна, другите млади мъже са се хранили с месо, с вино, с всичко. И се оказва, че за тия 10 дни те изведнъж са станали по-светли, по-красиви. Тогава той им е разрешил 3 години, така са били подготвени тези млади хора. След тези 3 години тези млади мъже са били много по-светли, много по-румени, много по-умни и много по-силни от другите. Имала е комисия, която е проверявала. Ето един пример, колко стия велик пост е полезен и не цял живот постим времето на пост. Честит празник на всички, нека Господ по молитвите на свети Теодор Тиров да укрепи нашата вяра, да ни дарува поне малко, да бъдем верни на Господ, а може и повече, когато в живота ни се налага да избираме между удобствата, между лъжата и фалша или истината и Господа, да изберем винаги това, което е избирал свети Теодор Тиров. Приветствам тук ръководството на град Правец, господин кмета, с неговите помощници. Господ да помага по молитвите на свети Теодор Тиров. Община Правец да бъде образцова винаги, да има работа за млади хора, децата да се обучават на християнство, да бъдат добри, честни хора. Благодаря на отец Алексий, че дойде със своя прекрасен хор да украсят богослужението. Благодаря на отец архиерейски наместник и на отците. Сега